Анастасия е на 27 години. Най-голямата е любов е спортът. Като малка се занимава с скокове на батут, а в момента е инструктор по Kango Jumps. Първоначално се занимавах с теп аеробика и в момента, в който видях тези обувки, ме хареса страшно много и реших да пробвам. Пробвах и в момента, в който пробвах, просто все още не мога да спра. Самите обувки са създадени за рехабилитация, за спортисти при травми, след операции, при проблеми с гръбначния стълб и коленете. Тренировките по Kango Jumps са подходящи за всички от 8 до 88 години, с изключение на бремени и майки, кърмещи до 6 месеца. Ани споделя, че повечето хора се страхуват, че обувките могат да им навредят. Тя им препоръчва да се отпуснат и да пробват, защото това е достатъчно да се запалиш по магията на Kango Jumps, да започнеш да спортуваш и да водиш здравословен начин на живота.